Чакай малко, бе. Аз съм холограма, аз съм Вселената, аз прожитирам и аз се събирам. Добре, Марина, обаче как става, за малко да излезем от схемата, как става осъзнаването това нещо? Разбирам, нали, ето сега, нали, ти го поясняваш, човек го гледа и разбира, но как става това, нали, знаеш, ти си един човек, 20, 30, 40 годишен, стоп, чакай малко сега да видя, да се замисля, да запитам, според тебе как става това нещо? Това става, защото индивидуалният човек, който, нали, ги прави нещата, колко пъти някой ще ти удари шамар след като ти си направил, колко пъти неща негативни ще станат на тебе, докато ти да се усечеш, защото, дай да го обясним по този начин. На неща ще има много, бъдете търпеливи, аз знам, че много идва, обаче ще има схеми, ще има схеми, нали, за нещата. Какъв беше въпросът? Друга холограма съм, друг свят сме. Да, смисъл, как става осъзнаването за това, да, цялото нещо? Да се спрем, да кажем, чакай, аз съм целият космос, който създава всичко чрез мен, да се усетя, че мога да го променя всеки миг, мога да тръгна по друга пътека. Защото информацията идва, когато ти, нали, тръгнеш по пътеката, но как става ти да се усетиш, че да тръгнеш по пътеката? Сега, тези паралелни реалности, всичко това е под, вътре в Вселената. Всичко това става вътре в Вселената. В Вселената има безкрайни паралелни реалности и ти си избрал да кажем и тука. Да. Някъде, нали? И сега, понеже ти си си избрал да изпиташ този начин на живот, нали? Не забравяй, че ти си също Вселената. И Вселената ти го връща това нещо. Обаче Вселената ще ти връща в момента, в който ти сложиш мисъл от сърцето и акшън. Действие. Това действие, нали? Това нещо буквално отива към Вселената и ти го връща обратно от същото. И по този начин, понеже ти си Господ, нали, в най-голямото и индивидуално държиш вибрацията на това. Ти няма как да се откъснеш, защото иначе няма, няма да съществуваш. Няма как да се откъснеш, защото едно и също. С две думи, аз в момента се фокусирам тебе да гледам, обаче аз правя така и виждам цялата стая. С две думи по едно и също време, на едно и също време сме. Разбираш ли? И по този начин, това, което става при тебе, то се повтаря. И да кажем, се повтаря непрекъснато негативно. Защо? Защото ти не знаеш как да го спреш това нещо. Аз ще го обясня как се спира това нещо. И колко пъти обаче, понеже ти се свърза с Вселената, Вселената казва, бе, аз искам да отидам на другото място. И когато види, че ти прекалено много правиш негативно, не забравяй, че понеже съществуваш навсякъде, едновременно, твоето съзнание, на, да кажем, на девето ниво на паралелна реалност, на друг свят, нали, такова, има връзка с това. И да. Съзнай за това нещо, защото ти с две думи, буквално си, ако ти си в един сериал, героя, да. На първия сериал седи какво си, нали, беби, на последния си вече, да кажем, цар. Да. Обаче ти си спомняш какво си правил като беби. Mm-hmm. И с две думи като филми. Обаче, когато вече минеш на другите нива, ти вече си направил от тялото, вече си активирал ДНК-то. Да. И ти вече от тук, това е което е хубавото, че от високото, нали, съзнание на себе си, нали, което ти си, то е буквално една пулсация идва. Да. И това си ти. И там вече съзнай. Може да се види, обаче когато си като бебе, ти не можеш да разбереш. Ти знаеш само стаята. Да. А не знаеш, че е целият хотел. Да, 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 да. Разбираш ли? И по този начин ще каже, чакай бе, трябва да се учи. И ще продължиш да се учиш. Но така ще направи, че Вселената ще почне да принтира и да ти дава неща, където да ти дава резонанс, който да дойде, където да ти да направи така, че ти да се усетиш. Mm-hmm, и ще стане така, че ти ще отидеш в този место, пак ще направиш нещо. Да кажем, имаш приятел, който пи. Да. Зарязваш го, него нещо става, пак намираш някой, той пак пи. Защо? Защото ти водиш вибрацията от това поле в другото, се принтира. Да. Понеже непрекъснато принтираме и принтираме. Обаче като дойде този, да кажем, най-големия красавец, мале, влюбен си, вече не знаеш какво да прави, обаче виждаш, че пи.
добре ли, като виждаш, че пиеш, защо пак отиваш да го направиш? Значи тук вече идва чувството на избора. И ти дава принтоване, ама колко пъти ти ще се провалиш на той. И това ще стане докато се усетиш. И колкото повече обаче принтираш, какво става обаче? Толкова по-силна, по-силна става тая вибрация. Да се е следващия път ще дори, не само, че да пием и да таби. Да, и те, това, значи, това, ето това обяснява големите болести на хора. Хора както буквално ти изчезват от света, нали, умират, за сметка на това ти просто да си усетиш вибрацията, защото напира това, което постоянното избиране, да кажем, 10 години в една такава посока, наистина, понеже силата чисто физически, както го показваш, става изключително силна, и ти, за да се усетиш, ти трябва нещо еквивалентно равно на тая сила, за да може ти като го вземеш като избор, то да преобърне цялата реалност. Това имам предвид. Да. Затова се засилва толкова тази сила, нали? Да. Става все по... Да? Може да кажем за това, че се изисква мисъл, действие, но и емоция. Смисъл. Да. Че ако мислиш, например, че искаш нещо да направиш, имаш идея, обаче през цялото време мислиш, а то е толкова трудно, то е много трудно, то е страдание, то ме е страх, ти можеш да действаш, обаче когато залагаш това чувство на ох, то е много трудно, ох, то е страдание, пак, то пак става много добре, да. Още по-трудни неща и още по-трудни. Да, с две думи, ох, много ми е трудно, ами като ти е много трудно, дай пак сега от вселената, защото копира това, тази вибрация, която ти се е издала, нали? Да. А, добре, това искаш, добре, аз ще го дам пак същото. И обаче, понеже се местиш, може да е 0002 малко по-различно от това, което е било. Да. Защото ти го принтираш. Значи, когато направиш това нещо, не забравяйте, когато ти си тука и когато измислиш, мислиш нещо и от сърцето и направиш нали, действие, нали, буквално това нещо се принтира и се връща обратно. И пак става структура. Mm-hmm. И какво става? Ето го знанието. Едно плюс едно е три. Защо? Защото това е една холограма, това е втора холограма и от втората холограма и първата холограма ти правиш трета холограма. Която е? Която идва пак едно. Затова всичко е сега и всичко е едно. Защото ти в твоята холограма си имаш свой свят и си правиш. Това, което прожектираш, става свят. Обаче този свят, това е quantum by law, където не може нещо ти да прожектираш в момента, в който ти го прожектираш, става вибрация в, в Вселената. То също вече и съществува. Почва да си има свой път на еволюция. Това е quantum by law. Всичко, което помислиш и прожектираш, отделя се, прави се фрактална холограма. В тая фрактална холограма, каквото е създадено, те си правят свой свят, свои паралелни реалности, свой начин на такова. Обаче ти, понеже си в подобно поле, правиш трета структура с този човек, но ти си имаш живот, той си има живот, но в момента се вижда ти. Да. Както да кажем, говорим и на компютъра, аз може съм в Замбезе, ти може си в Англия. Да. Обаче как по едно и също време говорим, като времената на тези места са съвсем различни, ако ти погледнеш часовник. Да. Как е възможно това нещо? Защото няма време. А това третото нещо има ли си име? Третото поле, което се формира между едната холограма и... Unity. One unit. Да, т.е. Обединена юнит, как се казва, структура. Да. Заедна структура ли как е на български? Аз го казвам one unit. От една страна юнит е обединено, от друга страна е юнит е като единица. То пак е едно, но то вътре има затова, две. Затова ето как го обяснихме. Една структура, втора структура, значи един свят. Да. Пак един свят. Не може да е втори свят. Изглежда ти втори, като го гледаш. Не, той си е сам индивидуален. Но той си по е сам за себе си. Ама къде идва този свят? В Вселената. Е в ами къде е? Пак е единица. Значи каквото и да правим, и както да мобилизираме, както да ги въртим нещата, винаги ще дойде до един момент, до едно поле в момента. Значи какво е важно? Как се чувстваш в момента? Какво правиш в момента? Как се изразяваш в момента?
преди две минути може да съм крещяла и съм викала и да съм била някой, нали, от децата, нали, защото не е слушал. Обаче, като знаеш това, че е холограма, не дей да го повтараш това чувство, а ми казваш, а, чакай бе, аз съм холограма, ядосах се за 5 минути, оправи го набързо да ни ходи да удря брат си. Да. А наказах го там, нали? Сега вместо аз, нали, да продължавам, нали, по този момент, какво ще направя? Аз, ако продължавам по същия момент, аз ще го принтирам в другото место. Колкото пъти го правя, в един момент нещо ще стане при мен в моята холограма, където от всичката тая мобилизация, от всичките места, дето, нали, през деня да, станало, да. Накрая ще направя така, че на мене ще стане нещо негативно. Защо? Защото през целия ден съм викала, крякала, не знам какво съм правила. И накрая ще го сипеш сама във врата. И този сигнал на вибрация, който аз съм го събрала, нали, той се отразява пак към тебе. Отразява се пак, обаче по начин, по който въобще не знам, ще дойде от някъде. Защо? Защото аз съм го притирала в холограмата на Вселената и просто ще ми отговори, но как ще ми отговори, аз няма да знам. Защо? Защото е до безкрайност възможности вариации, от 360 градуса на Вселената. От всяка паралелна реалност и всяка абсурдно, паралелна. Да. Ти да искаш да го предскажеш, пък да се го... Да, затова когато ти го видиш, а благодаря, дръпни се, спри, аз съм холограма, знам какво става. В другия момент обаче, когато отиват нещата, вместо ти да осъзнай, че това става, затова се дърпваш. И сега сложи си чувството да стане наположително. Усмихни се. Защото когато се усмихнеш, какво е? Вибрация. Вибрацията има холограма. Холограмата има номера, което ще даде поле, къде да се намира. Но и да е истинска, не фалшива усмивка. Не, ще обясня това. Да, мисля, че ми напомня. Благодаря. И е важно, защото да дойде от сърцето, да е истинско. Защо? Защото сърцето променя тези вибрации и идва от сърцето, идва полето. Mm-hmm. Значи ти трябва да се усетиш тук, че е станало. И какво? За да си помогнеш, вземи физическо действие. Пусни хубава музика, обличи се, сложи си червило, косата се буди, се синя, рога се сложи, ако искаш. Квото и да е, само и само, нали, да се усмихнеш. Защо? Ако ти трябва половин час да я слушаш тая музика, слушай половин час, ако много си разтревожен. Трябва първо да се успокоиш. Защо? За да може тая вибрация от негативност, която ти са карал там, не знам кой е станал, всичкото нещо е вече мале, нали, трябва да се успокоиш, за да дойде това чувство на сърцето, емоцията и чувството да дойде на нулево поле. Защо на нулево поле? Защото като дойде на нулево поле, ти ще можеш, като осъзнаеш какво става, да обърнеш емоцията моментално на положително от сърцето с действието. Тоест, то винаги ли преминава през нулата? Винаги преминава през нулата. Ти се премесваш от порталите, порталата е нула. Но в нулата е най-голямата сила на полето. Защото държи на Вселената полето. И затова... Когато ти станеш quiet, нали, мълчиш, и когато ти вече какво става тук, става, осъзнаваш се. Разбираш какво е, виждаш всичко. Наблюдаваш. Сега разбирам. И като тишина. И почваш да слушаш това, което първо дойде на акъла. Това е вече, което идва от там. Защо? Защото няма други вибрации на frequency, на частоти, да влиза в полето. И като няма други вибрации на частоти да влиза, тогава вече ти ще можеш да преобърнеш това негативното на положително с действие. Ако трябва 5 дена за нещо, което много голямо е станало, 5 дена ще го правиш този метод. Непрекъснато. Защо? Защото ти знаеш, като си го помислиш, то вече е там, ти само трябва да го конструираш. Ако трябва 5 дена ще го правиш, някой път може за 2 секунди нещо да промениш. Може да ти отнеме за цял час да слушаш тая положителна музика. Отдели се от местото. Иди някъде другаде. Отиди, гледай птиците навънка. Или пусни някаква музика. Само и само ти да се преместиш полето и емоцията, и това става... променеш тази холограма и я сменеш със съвсем друга холограма.
Защото ти мобилизираш всичките тези чувства и ги правиш така. Но мобилизацията става по този начин. Ето тук е какво правиш. Нали, ще избереш от тук, ето го това, ще избереш от тук да бъде отрицателно или негативно. Мислиш си го това нещо и става с две думи, по принцип става е така, ако това е негативно, това е положително, става флакшуейшн, става как са флакшуейшн? Флуктуация, не е ли? Плуващо, чудещо се. Абе, да, чудещо се, къде чудеса. Да отиди. Единия път съм тук, на следващия път идвам ей тук, обаче колко пъти си бил положителен, колко пъти си бил отрицателен и това ще се събере накрая. Какво ще се събере? Положително, отрицателно. Значи аз вечно ще имам избора да бъда негативна или положително, както е тук да. Схемата. Нали? Обаче в този фрактал момент, какво съм решила? Решила съм на положително. Добре, и пак ще го направя, за да събера това потенси, нали, този много дебел сигнал, да. Нали, който накрая, като се мобилизира всичко, защото това ще се върти, това ще стане, е така. Да. Тук там, нали, като ту горе, ту долу, не знам какво, не знам що става, обаче горе-долу то си има магнитационен, гравитационно поле на тая холограма, на това чувство. Ама какво е? Колко е, дали е на ниските нива на вибрация, да, дали... или дали е на високите, на по-бързите вибра на вибрация. Ако е на по-бързите, да. Тогава вече по-бързо става. Mm-hmm. Къде отиваме тук? Да. Няма време. Колкото по-добре ги научиш тези неща, колкото по-бързо се научиш да го правиш това нещо, толкова по-бързо ти реализираш нещата.